Търсите кой да ремонтира вашата баня. Посветен на предоставянето на качествени услуги, за да задоволим всички ваши нужди от ремонт. Нашите опитни майстори и професионалисти могат да се справят с всичко, от подмяна на кран и канализация до ремонт на течове, отпушване, лепене на плочки, монтаж на санитарен фаянс и всичко необходимо за подобряване на функционалността на вашата баня. Използваме първокласни материали, за да осигурим дълготрайни резултати. Нашите майстори се ангажират да завършат всяка работа в рамките на договореното време и на договорената цена. Удовлетворението на клиентите винаги е наш приоритет. Не чакайте повече. Свържете се с нас днес, за да планирате безплатна оценка на вашите нужди. Нашите майстори могат да ви помогнат да се ориентирате в конкуренцията и да идентифицирате най-доброто решение за вашите желания. Ние обещаваме да предоставим резултати с най-високо качество.